Израелски учени от университета в Тел Авив твърдят, че прекомерната употреба на мобилни телефони нанася вреда върху здравето ни. Опасни ли са GSM-ите и таблетите? Ще говорим с Веселин Бешевлиев. Първо да видим твърденията. Учените са анализирали проби от слюнката на 20 активни потребители, които разговаряли по мобилните си телефони най-малко 8 часа месечно, въпреки че повечето ги използвали между 30 и 40 часа на месец. Авторите лансират хипотезата, че съдържанието на слюнката може да разкрие дали има връзка между развитието на рак и използването на мобилни телефони, тъй като по време на разговор устройството се поставя близо до слюнчената жлеза. Те са установили, че 17 минути говорене по мобилния телефон дневно са достатъчни, за да се повиши рискът от рак. Ежедневната употреба на мобилни устройства може да създаде и оксидативен стрес на организма и дори да повлияе на човешката ДНК. Мобилните телефони са класифицирани като потенциално канцерогенни за човека от Международната агенция за изследване на рака, припомнят специалистите. Така, господин Бешевлиев, верно ли е, че мобилните телефони и таблетите са вредни за нашето здраве? Моето лично мнение е, че това твърдение има много сериозна доза истина, за съжаление. Само бих искал да кажа, че всеки един, който прочете учебника по физика от 9-ти клас или 10, или поне по мое време там ги пише тези неща, пише, че във всяко едно радиоизлъчване има радиация. Значи, кратка справка показва в интернет, че таблетите и мобилните телефони излъчват между 150 миливата до 2 вата. Мощността се саморегулира на базата колко е силен и колко е слаб сигнала. Най-голямото изпържване в кавички казано е тогава, когато се набира телефона, тогава той работи с максималната си мощност и този характерен сигнал тит, който се чува. Точно при набирането тогава е мощността около 2 вата. Проблема е такъв, че при самото излъчване на радиосигнала има едно леко затопляне на вътрешните органи, тъй като съгласно физиката имаме, освен при самият радиосигнал, имаме излъчване на така наречените висши и нисши хармоници. Тези радиосигнали нямат място по човешкият организъм. Разбира се, има едно бързо и лековито решение на този проблем. Аз преди около година и половина-две поне го взех за мен. Поради дългите ми разговори почна първо да ме бури едното ухо, прехвърля си телефона от другата страна да говоря. И така, в крайна сметка, решението е Bluetooth или слушалка, която е жична или безжично hands-free. Добре, телефона, дори да седи във вътрешния ни джоб, пак излъчва, нали така? Несъмнено е така. През цялото време, когато човек се движи, този телефон от време на време си чеква, проверява къде с коя клетка и как се свързва. Но все пак най-чувствителният орган е човешкият мозък. Вие държите плътно самата телефонна слушалка до ухото си, плюс, че допълнително има един негативен ефект, който увеличавате налягането върху самото тъпънче от самият високоговорител. Да. Добре, аз така, като ви слушам, най-добрият начин е да си го сложа в задния джоб. Телефона, защото там е така, как да кажа, твърдата част от тялото, която може да се предпази. Абсолютно, да, твърдата част на тялото. Там от хората, вероятно, които занимават и с липосукции и такива неща, взимат материал за лица, но все едно, наистина около главата, моля ви, драги зрители, не си дръжте телефоните. По-далеч не е много ясно за какво и да реч. В крайна сметка, корпорациите плащат достатъчно сериозни пари за изследвания. Но малко се страхувам, че имаме синдрома на един известен автомобилен производител, който има сега проблем в Съединените американски щати. И те едно нещо декларират, а друго се получава на практика. Просто няма излъчване без вреда. Те ще се погнат сега всичките производители на мобилни телефони. Казвам производители, кои са те? Значи, да са няколко години така тропкаш и да ви кажеш. Защо ми трябваше да казвам, че телефоните изпържват? Добре, ама сега сериозно по въпроса. Казваш ти 2 какво? Между 150 миливата и 2 вата мощност. Да. И добре, как влияе това нещо? Значи най-малкото започва затопляне на вътрешните органи. Всяко едно радиоизлъчване има радиация. Колко е радиацията в тези два? Радиацията
е когато имаме радиоизлъчване. Колко е? Ама това е съпроводено, този ефект е съпроводен. Освен това се отделя и топлина. И освен това има висши и нисши хармоници. Тоест, по същият принцип, ако се върнем на затоплянето на вода в микровълнова печка, там цялата случка става, ако не се лъжа, на 2,7 ГГц и се затопля водната молекула. Идеята на затоплянето на молекулата, че тя е като съизмерима антенка на радиосигнала и поема съответният радиосигнал като енергия и оттам нататък нещата започват да завият. Получават се при микровълновите печки и при магнетроните, имаше такова магнетронно оръжие, вътрешни обемни термични изгаряния. Значи това, че е редуцирано, нали, и освен това хората от Израел, а израелците са много напред в високите технологии, са седнали да ги мерят тези неща, аз вярвам в това твърдение. Може да не е чак в такава степен. Все едно човек си вкарва едната буза в микровълнова. В микровълновата печица, да. Така е. Да. Значи има Гайгер-Мюреров брояч, има най-различни видове изследвания, които биха могли да бъдат направени, включително и в леко домашни условия, с мултицет, с бобинки. Значи, това, което примерно има едни сигнализатори, че телефонът ви звъни. Те се продават лев, 2, 3, 5, нямам никаква идея. Това е една лампичка или светодиод, който започва да мига в мига, в който вашия телефон ще звънне. Значи, всъщност, вашия телефон започва да се обажда на клетката. Аз съм тук. И тогава той започва да излъчва максимално мощно и предварително вие виждате, нали, това трепкане, това премигване. Освен това и като радиолюбител мога да кажа, че в всичките, включително в комисията за радиосъобщенията, пише така: не се пипа и не се доближава радиоантената. Значи, защо хората в България в едната част за радиолюбителските неща ще пишат, че не се пипа, не се държи, да няма близко хора до радиоизлъчвателните устройства, А другите си слагаме. Добре. Така. Благодаря много, продължаваме.